Въпросът е дали това, което казвате, е въобще възможно, защото Да, беше възможно. отречено категорично. Кой го Не отрякал? може да Дори бъдат Доналд взети Тръмп- спестявания. Дори Доналд Тръмп зае такава позиция срещу дигиталния долар точно с такива мотиви. Тоест, вие казвате, че Тръмп лъже, така ли? Моля. Точно Доналд Тръмп, може да проверите, зае позиция срещу дигиталния долар. Доналд Тръмп залага на криптовалутите изключително много. Криптовалутите са нещо съвсем различно от това да имаш дигитална валута като официално разплащателно средство на съответната държава. Криптовалутите са съвсем различно нещо. Вие много добре го знаете това. И отново повтарям, това, което реално се случва, е, че нас ни пробутват няколко опорки, как България щяла да стане по-сигурна, по-стабилна и по-богата в еврозоната, което е пълна лъжа. Ще последва гръцки сценарий, най-категорично го заявявам. Другата опорка е, че ние сме били на страната на праведните. Виждаме как реално нашето външно министерство действа като прокси на Израел и като прокси на Украйна.